Здравейте хора! Това е втори епизод на Minecraft Start. Тук си направихме пещ, крафтинг тейбъл и легло. Сега ще ви покажа нещо интересно. Ви е нужно ви е. Първо ви трябва пясък и ще го загреем с нещо върху. С светлото. И получавате стъкло. Да. Ох. Добре, второто нещо, което иска да ви покажа, как се прави въглен. Още едно стъкло. Ще направя още едно. Чакай. Нима да го направя. Стана! То стана! Това е много за кратко. Такова този розов храст. И не се получава с розов храст. Очевидно се получава само с дървета. Чакай! Дърво имам предвид. Да, тук ще сложим насложила тук още едно. Стига да е. Така е по-добре. Ето дървени въглища, които с тези дървени въглища да, сетих се. И да, така. Това ги свързих. Добре, кошета ви показвам. Ще преди да се сложа акота. Много лично. Да, сега ще набавим едно. Трябва да си взема още едно такава. Да, как се правят тези неща? Не е много трудно. Ето. И слагате камък отгоре. Така лопата. Същото е с дърво, с всичко айрон, каквото искате използвайте. Така е мутика с... като имате да, така е кирката. Как беше ме, чакай, не мога да сета. Чакайте ма. Как бе? Да бе. Да. Меч. И... да, тук е. И братва, това бяха. И пак казвам, мога да слагат дърво, диаманти и айрон и такива неща. Сега в мен направих мотика. Неки така. Добре, сега вече. Опа, забравих другия прозорец. Опа. Ще използваме това и после ще го променя. И сега ще направим своята престера. Не престера, ами и като начваме с тук. Бам!
чак да... Болк ще сложа. Уф. Ох, това може да продължи цяла вечност, докато не стигне на края на света. Да. Ох. Но доста време отнема, докато намерите нещо. Добре, вече ще сложа. Така може да намерите айрон, въглища, които пак се правят, могат да се направят свещите, както аз им викам, торчовете. Също диаманти, злато и такива. Обикновено си намирам аз айрони. Само един път диамант. Но все пак в път срези. Ще се кача нагоре да си взема още факли. Да грещо дърво. Ако имам. Ама нямам. И ще вземем тази факла. Която не ни трябва. Малко тъпа идея, но все пак е идея. По-добре се набавете факли, да не съм като моят случай. Нищо няма да намериме. Има и други варианти да правите мина. Щупи се. Щупи се. Какво правя? Ох. Не направи и не знам какво съм направила. Това ви трябва факли. Имам чувството, че нищо няма да намериме. Намерихме! Айра! Обожавам те! Не. Имаме айрони! О, боже! Добре, ще се кача догоре. И ще взема тези факли за по-късно. И ще бъде сигурно с голямата ми. Трябва да намеря дърво, следващия път. Повече дърво. Тук е светло. И още е вечер. И не мога да гледам. Да. Но вторият начин е доста по-труден и ще ви трябват материали. Така правих първо, но ще така по-лесно да се купете материал. И това е да се направите доста стълби и да купате продължително. Докато не намерите нещо и после използвате стълбите. И един път на мен ми свършиха стълбите, не можах да се кача догоре. И
така и не са качили догоре, затова не ви го препоръчвам този вариант и няма да го показвам. Защото ако го покажа, сигурно ще спа. Крипър. Долу, няма никой. Долу, няма никой. Добре, ще продължим да търсим материал. Също какво ще да ви показвам? О, да. Значи нещите. Нагоре, надолу. Уфа! Нагоре. Да, как се да е? Всъщност, аз имам нещо да ям. Добре. Натиснали сте си едно, нали? И натискате спейса. Така. Имаме желязо. Ох, да. Ето така. И ядете, защото аз съм гладна и ще няма да го ползвам. Ви преизчезнали. Ох. Добре, ще продължим да търсим материал. Само да направя за лайерни, често казвам. Да, мога да направя лопата, която въобще не ми е нужна, но... Защо ми? Но... Офа, помислих, че... Ох, няма значение. Добре, тук ще сложим пакла. И ще става днес. Ще го бърка. Ой, ще се бърка. Това може да продължи цяла вечност, казвам ви го, и понякога е доста уморително. Ако сте мързелив. Но така печелите доста, вижте колко събрахме. Това като ще остане, не, ще си я взема. Не знам защо, но просто не искам факли свет за горе. И може би защото е вечер, иначе ще да отскоча и ще да изрежа едно дърво и ще да се върна. Сега ще... вече е сутрин и ще наберем дърва за факли. Ще направя варадва. Защото имам доста материал. Отходим поръчки, но мога да се направя. Да, имаме братва вече. Вижте само да сме. Да, браво на мен, аз съм супер. И... честно казано, Survival и Hard... Да препоръчвам на никой Hard... Не мога да се говоря. Не препоръчвам това, което започва с карти нещо си, защото наистина е Hard. И ако умреш,
ти умираш. И всичко ти сгуби, и цялата игра, и всичко. И Survivor е най-лесен. Често казано, Gravity е най-лесен. Но все пак това Gravity. И бих поискала, сказах му Gravity да летя, но все пак. Ох. Факли! Овца! Ох, не ми трябва. Ох. Уау, имам стара. Има нещо вътре. Ударих се. Тук мога да си го направя на мина. Но следващият епизод със сигурност. Ох, овца. Да, о да, трябваше да набера пясък за още едно стъкло. Къщата ми изглежда. Ако сте мен, ще ви е много трудно да намирате къщите си, ако се отдалечавате. Да, случва ми се. Да, наистина ми се случва. Да, сега имаме доста дърво. Искам да дървото. Я чакай. Файде. Ох. Стъмвам. Добре хора, до скоро и ще се видим следващия път.